Ние сме семейство Джанкови и вече от 3 години се опитваме да имаме детенце. Като в България имахме една пункция. Имаше бременност, но беше за много кратко и след това решихме да проучим въпроса как можем да дойдем ние в Турция, тъй като чувахме много хубави мнения, специално и за бахчеджи. Така че свързахме се с Херис и днес сме много щастливи, защото успяхме да чуеме за първи път, никога преди не сме чували, сърчицето на нашето детенце. И избрахме бахчеджи, защото най-сетне нашата мечта се е сбъдна. Доста сме доволни от услугите и условията на клиника Бахчеджи. И доктор Каралкая. И доктор Каралкая доста добре се отнася с нас, с всичките други пациенти. Препоръчваме с 2 ръце клиника Бахчеджи.